Чакай бе, чакай, сега. Сега. Бате, много си зле, сериозно. Бате, какво бе? Бате, то се чупи. Бате, то се чупи. Но, аре, до София. Алелуя. Бате, вие се бате, обаче му има нещо, нещо близко. То е в тебе и го иска. Енергията. Това е защото си гледаме в момента. Бате. Момчета. Да, ми... се виждаме, виждате ли този тъмен коридор? Влизаме в него. Влизаме бавно. Влизаме много бавно. Арена! Армеец! Значи тук има обувка само, ще ви покажа. И някакви искърди. Аааа! Вали! А, който? Добре, съжалявам. Е, тук е задолу на улица, момчета. Момчета, тук има Саскоч. Ето го. Саскоч, е, това е Саскоч. Който прави странни неща. Еми, съжалявам, дами и господа, няма Саскоч в тази къща. Ще търсиме още и ще ви го... За къде ли скочи на къща? Той задължително съществува, нали? Дени, кажи го на камерата, нашите зрители да не се притесняват. Той съществува. Видял повтори съм. Повтори го. Видях го вчера. Къде го видя? Аз.